Целият проект на Automatics бе най-голямото предизвикателство за нашия екип от към сложност и комплекс от процеси. Бяхме потърсени от наш клиент за проектиране на лазерна станция за маркиране на електрокомпоненти. Идеята започва от бялата дъска, от лист хартия. Нашият екип е създаден от експерти с опит, с които разработваме софтуера, проектираме електрическата и пневматичната част, менажираме целия процес. Благодарение на партньорствата и екипната работа превръщаме идеите в реалност, не правим компромис с качеството, залагаме само на световно утвърдени производители и доставчици на технологии. Това, разбира се, спомага за успешната реализация на проектите и трайното доверие у клиентите. Трумф е водещ производител в областта на лазерите. От 2014 сме на българския пазар и предлагаме решения за рязане, заваряване и маркиране. Това е последния проект, който сме реализирали с Automatics. Тук имаме един маркиращ лазер TrueMark 3330 в ултравиолетовия спектър. Този проект е внедрен с помощта на Automatics. С тях комуникацията е бърза, лесна, тя е на много високо ниво, както и техните познания. В бъдеще ще работим с тях и за други наши съвместни проекти. Ако търсите проектирането и изграждането на нестандартни машини, системи с машинно зрение, индустриални или колаборативни роботи, Automatics може да бъде вашият доверен партньор.